Дами и господа, при мен в студио 1 на Радио Шумен вече е гостът на днешното издание на предаването Събота вечер с удоволствие посрещам Петромир Панелтов, шахматен съдия от Шумен, с който ще си поговорим по темата за успешните ходове на шахматната дъска и в живота. Здравей! Здравей! Да почнем от там. Установиха ли археолозите къде се е появил шахматът? Чували ли сме теории, които обоституират ту в Иран, ту в Индия, че дори май при прабългарите, има и такива алтернативни теории? При прабългарите е малко преувеличено, може би, но за Иран, за Индия е със сигурност. Така е прието, общо прието е. Преди 7 век се оказва, че е възникнала тази игра. Но не с тези правила съвременните. Как гледаш на една такава статия, по която прегледахме преди време, в която се твърди, че Илюмджанов е казал, че среща с Силвио Данаилов, вече смята, че България е била родината на шахмата. Може ли един конен народ да държи дъска, докато спринтира насам и натам? Илюмджанов е първо дипломат, така че е нормално да каже такова нещо в присъствието на Силвио Данаилов, но пак казвам, надали. Ние сме изобретатели на тази игра. А как се е развил всъщност шахмата и какви са били правилата, които май са се променили доста в последните векове, откакто се играе тази игра по цялото земно кълбо? Какъв е бил шахмата в началото? В началото, за тази индийска игра, която споменах, се нарича Чатуранга, което значи 4 армии. И на шахматната дъска е имало 4 различни комплекта фигури, които се движили от 4 противника. Не ми се мисли, ако тогава имало шахматни олимпиади, по колко души са участвали на 4 дъски, по 4 отбора, би било да чудовищно. Но тази игра е била предшественик и на други видове игри за дъска. Съвремени, които са примерно китайски шах и японски шах. Японския се нарича шоги. Китайския не мога да го произнеса. Което е нормално. Много често се поставят този класически шахмат, който играем в момента, с играта Го. Има общи моменти, но май има и доста разлики. Поправи ме, ако бъркам. Нормално е да го съпоставят, защото играта Го се смята даже за по-сложна за овладяване от шахмата. Може би защото там има повече полове, от друга страна пък всеки пол е с равна ценност като другия, докато в шахмата самите полове вече са с различна стойност. Тези двете игри са по-скоро се допълват една друга и са абсолютно различни като правила и като стратегия. Какво ги прави толкова различни една от друга? Все пак и двете са тактически игри на дъска. Сложността на една игра зависи от броя на разклоненията при всяка позиция най-вече. Затова и се потят компютрите, като им се даде някоя конкретна позиция да оценят понякога. Значи шахмата в последните 20-30 години успяха програмистите да го владеят като алгоритъм, който може да се направи за тази игра и да се научат компютрите да играят изключително силно. И то така успешно, че да бият световните шампиони, така че... Вече да, без усилие, до такава степен се е развил компютърния шахмат, че се правят отделни първенства само за компютри. Които може би по ЕЛО дори не отстъпват на световните първенства за хора? Даже ги превъзхождат с стотици точки. Значи най-силните шахматисти, те наричат супер гросмайстори, ЕЛО-то им е 2008 точки и нагоре. 2800 много, плюс, да, плюс минус 20-25 точки. Са най-силните компютърни програми сега мисля, че са около 3300 точки. Това не обезсмисля ли заниманието с шахмат? Има този упрек, че в момента, в който машината стане по-силна от човека, като че ли е безсмислено човека да упорства и да се занимава с това, което се случва? Съвсем не. Няма как да обезсмисля, защото винаги ще има деца. Те няма да са научени да играят шах веднага. Чувал съм и още един отговор, който пък е още по-рязък, за това, че човек с кола може да измине 100 метра по-бързо, отколкото един бегач, но това не обезсмисля леката атлетика. Та така май с шахмата. Наистина. Но просто играта е достатъчно интересна за хората и ще ги вълнуват дълги години. Си мисля. А какво прави шахмата? Спорт за много хора, един спорт, ако не е свързан с потене, не е истински спорт. Значи той първо трябва да е интересен. Един интелектуален спорт, за да бъде интересен, той трябва да бъде на първо място обозрим. Тоест, този, който го практикува, да може да има усещането, че има контрол над позицията. За разлика от хазартните игри, където имаш иллюзията, че имаш контрол над позицията. Да, и винаги един шанс може да ти изиграе лош шега. Тук всичко зависи от състезателя.
Да разбирам ли, че не може да срещнем оправдание от сериозен шахматист, че е загубил по случайност или от недоглеждане? Оправданията винаги ги има. Те са част от султана на играта, те да се каже. Като си говорим за оправдания, обръщам поглед и към мача на Берое Лудогорец. Там 58 минути се играе при резултат 0-0 и виждаме, че всъщност има един играч Лудогорец Дяков, който си е изкарал червен картон. В шахмата има ли аналогия на жълтите и червените картони или въобще е немислима ситуация, в която играчът да наруши правилата така, че да бъде санкциониран? Има предвидени такива реакции от страна на съдиите, защото аз съм съдя, между другото, както вече споменахте. Да, и сигурно има случаи, в които се налагат санкции, но... В правилата и особено задълженията на съдята е едно от последните права, с които може да наказва противника, е да го изгоня от турнира. Аз не знам такъв случай. Но това е изключително нещо... Невероятно може да се случи. За да... Но имаше подобни случаи с един българин, който го хванаха да разполага с GSM някъде по себе си. И в чужбина съм чувал за такива случаи. Случаят беше преди около 2 години в Хърватско, от тогава спочна бум с залавения на подобни шахматисти. Да, вече. Той не беше първи, разбира се, но от него тръгна голямо брожение в шахматните среди. И сега само дето не ги се вличат голи да ги поверяват преди и след партия. Между другото, вече са обсъдени са такива варианти, преглеждани от човек назначен от съдята от същия пол. С скенер даже? Какво и, да, много, много такива жестоки мерки се вземат вече. Аз благодаря на вашия гостин. Желая му всичко хубаво. Нека със своето участие в предаванията на Радио Шумен да популяризира и да разпространява и да казва, че шаха е една великолепна игра, която шаха доставя удоволствие и в най-трудните моменти в човешкия живот. Благодаря ви и аз за това участие. Като казахте за загубите и за грешките, се сетих за една максима, че при слабите шахматисти губи този, който е сбъркал последен, докато при силния веднага първия направил грешка. Губи, така ли е наистина? Значи ние на децата казваме често, че не ми пишем оценки, оценките ги пише противника им и то всяка игра. А така къде се явно случва? В живота, както каза слушателя. Да, в шахмата къде се случват истинските загуби? При първия сбъркан ход или при последния? И това атестат ли е за качеството на шахматистите? Има една крилата мисъл, че печели този, който сбърка предпоследен. Това е основното в шаха. Стремежа към съвършенство и стремежа да не се бърка основополагащия ли е в шахмата. И знаем, че големия брой ремизирани партии май се дължи до някъде и на това. До някъде, но не винаги. Стремежа да не се бърка не е много добра постановка за играта на шах. А то май в живота не е много успешно, тъй като това ни парализира да не действаме. Точно така, не бе да се страхуваме да грешим. Само с грешките може да израстваме, като ги анализираме и като ги се стараем да ги повтаряме. Слушателят ни прехвърли топката към идеята да говорим за качествата, които развива шахмата. Мисля, че е добре да я последваме. Всъщност, какво и качества развива един шахматист, занимавайки се с черно-бялата дъска? Самодисциплина на първо време. Може би и самопознание към себе си и към слабите си страни вече. Самопознание и то на доста ранна възраст. Децата, които се занимават с шах, много рано поглеждат към себе си отстрани, към своите грешки във всяка партия. Стремят се да не ги повтарят, разбира се. Като че ли още нещо, шахмата дава възможност на играча да застане и от другата страна на дъската, да прецени възможностите, които има опонента му. И в този смисъл е полезен и за социалното общество. Човека да може да се види и от другата страна. Точно така. Трябва този самоанализ, който си го прави почти на всеки ход, това нещо се култивира с години у младите шахматисти.
и възможността да се самоактуализират в познанието си при кратки интервали време. А всъщност, верна ли е тезата, че хората с силна математическа мисъл са добри в шахмата и само такива хора ли са силните шахматисти? Силните шахматисти не е задължително да са силни математици, но може би математиците по-лесно им се отдава да бъдат шахматисти, така да се каже. Има известна връзка между двете неща, защото шаха развива способността за стратегическо планиране, което помага и при математиците специално. А присъства ли угрозата човек да почне да вярва, че света е прекалено логически подреден и че всяко наше действие може да бъде предсказано, както и последиците от него, защото в шахмата като че ли един добър шахматист преценява ходовете и съзнава какво избира. На дъската в живота е май малко по-сложно, влияят твърде много неща, които не ни дават възможност да преценим трезво и... Способността да оцеляваме несъщественото в шаха е много важна и стремежа абсолютно точно да предвиждаме нещата не е за предпочитане да се следва. Това е известно. Голям проблем е при младите шахматисти също. Някои от тях, когато вече навлязат много в играта, изпадат някакъв научен детерминизъм. И опитват да разпознаят всички вариации. Искат да са абсолютно сигурни в той, което играят. Което е незряло. Като си говорим за шахмати, за огледалната ситуация в живота спрямо дъската, мисля, ще да изкоментираме една така теза, че по-добре е да се играе с лош план, отколкото без никакъв план. Това е относно шаха въжи. Живота май е същото. По-добре е да се стремим към нещо, дори да не е най-доброто, отколкото да не се стремим към нищо. Играта без план, те нареченото тъпчене на едно място, никога не води до нищо добро. И шахматистите, които започват, навлизат те първа в тайните на играта, се сблъскват рано или късно с това явление. Тоест, когато имат много кратки и цели, които се оказват и несъществени, както противника, когато ги накаже, това ги мотивира да измислят все по-сложни планове и в един момент се стига до идеята за стратегическата игра. Така или иначе. А с това ли повишаване на сложността от ход на ход и от година на година, пък ако гледаме отстрани на целия шахмат, се дължи факта, че като че ли партиите на съвременните топ шахматисти от топ 10, да речем, че ги следим по-често, тях стават все по-налудничеви и все по-трудни за възприемане от страна на един любител, какъвто съм аз в случая. Като че ли играят много асиметрично, много немотивирано, много трудно разбираемо. Може би последиците си лечат 20-30 хода след вариантите, които те избират. Промяната в стила на игра на топ играчите в последните 20-30 години даже се дължи на навлизането на компютрите в шаха. Пак стигаме до тази болна тема. Няма, тя не е болна тема. По принцип, шахмата е едно интелектуално предизвикателство пред човека, тази игра. И за да се реши тази задача общо взето, как да направим най-добрата стратегия за игра, нали, има ли такава, са били необходими, както казахме, от 15 век, вече 5 века близо, 6-ти, играта се развива, много хора са положили огромен труд, за да разберат тази сложна материя. Така е, теорията трупа и трупа. Тя се трупала, обаче когато преди 20-30 години се появяват компютрите, се оказва, че работата, която е свършена до тогава и след това е съизмерима. Значи има голям бум на разбирането за играта в последните десетилетия и съвременните топ шахматисти го демонстрират това нещо. Играта е страшно напрегната и борбата за всеки ход, за всяко темпо, те нареченото темпо, времето шахматно се измерва в ходове и борбата се оказва много жестока. А кое всъщност е най-доброто време за започване на тренировки с шахмат и колкото по-малки деца се занимават с шахмат, толкова по-добре ли е? Или пък и по-добре да се изчака на някакъв етап личностното и социалното развитие и след това да се тръгне към шахмат? Ами, тя е много сложна игра и за едно дете
според мен е специално не е препоръчително преди първи клас да почва. Това може да спестява и доста неудоволствие на бащите, които надали ще бъдат много зарадвани, ако детето им ги бие на 3-4 години, 5. Значи, може да почне и на 4 години. Примерно, сестрите Полгар са почвали толкова рано, от рано да се занимават с шах. Знаем, че и младия Боби Фишер също на 12-14 години прави фурор за дъската. Точно така. И Капабланка също е почнал на 4 години, доколкото знам. Но това са гениални шахматисти. Да, паралел с Моцарт можем да пеем в музиката. Въпросът е дали са били такива много силни шахматисти само защото са почнали толкова рано или са почнали толкова рано, защото са били имали големи заложби. Каква е масовата практика в шахматните клубове? С какви деца се работи? Защото шахмата изисква концентрация, която е трудно постижима за дете, да речем, в предучилищна възраст или в детска градина. Важен е подходът. Децата от 5-6 годишна възраст преспокойно наистина могат да почнат с играта, но на тази възраст вниманието им е страшно неустойчиво. Не могат да се концентрират и заниманията са изключително трудни. По принцип, правилната методика за обучение предполага първите няколко години много бавно напредване в областта на играта. Дори и да се правят интензивни тренировки, самото разбиране на тази възраст не предполага голям прогрес. А какво се случва с идеята на Силвио Данаилов шахматът да бъде въведен в училище в Европа? Знаете, че тази инициатива беше представена в Европейския съюз преди не много години. Има ли развитие? И дали е точно Силвио Данаилов тази идея, не знам, защото той и фондацията на Каспаров се стреми да наложи това. Да, но той беше и председател на Европейската асоциация и беше да, лице тази, поне в Европа. Именно, да, е тази... Тази идея не е нова, тя има предистория. Доколкото знам, в Куба отдавна се изучава шахмата в училище. Но след Капабланка май нямаме чак такива шахматисти. Не, става въпрос в социалистическа Куба. Преди много десетилетия мисля, че се играеше в училище се изучава шахмата. Да не говорим за бившия Съветски съюз. Там е масова практика заниманията по шах. Има голяма масовост по принцип в Какви са пречките пред това да бъде въведен шахмат в училище? Неподготвени педагогически кадри, които да разбират от шах или малък процент шахматисти пък с педагогическа правоспособност или на желание на държавата да инвестира в един спорт, който е по-различен от традиционните за училище футбол, баскетбол, волейбол? Специално в България в момента, поне аз доколкото знам, ситуацията е, че има или шахматисти без педагогически ценз, или педагози без шахматен такъв. Ще чакаме, значи, ситуацията да се промени, а пък мнението на слушателите за шахмата и техните истории за най-добрите ходове на шахматната дъска, че извън нея. Очакваме на телефоните на Радио Шумен до края на предаването ни. Търсете ни на телефон 054-855-145 или на телефон 054-855-155. Продължаваме да си говорим с Петомир Панайотов за шахмата и за успешните ходове на дъската и вън от нея имаме нов слушател на телефонната линия. Здравейте, как се казвате и откъде се обаждате? Добър ден, Антони. Обажда се Никола Вълчев от Карнобат. Добър ден. Виж, аз не съм по шахмата, но понеже стана въпрос за шахмата, искам така да кажа нещо по този въпрос. Значи, полицая Никола Гешев, чувал се за него, който е бил шеф на политическата полиция до 9 септември 1944 година, е имал двама братя. Един е основател на футболен клуб Славия, а другия е основател на първия шах клуб в България. И самия той е бил също доста години републикански шампион по шахмат. И това е нещо ново за мен, но е интересно като историческа информация. Не, чел съм го в биографията на Никола Гешев. Аз лично имах 4 или 5 шаха. Като хорех там по разни бригади, винаги ми за постигане така на разни високи трудови успехи, винаги ми подаряваха шахове. Разбираш ме? На каква дъска предпочитате да играете? Като си говорим за шахматни комплекти, на каква дъска обичате да играете? Дървена или някаква по-модна? Не обичам да играя шахмат. Както бяха така чисто нови
и ги подарих на разни мои приятели. И те са ви наплашили с много дъски и искате да не се занимавате с това. Нормално е. Не, аз само знам как се местят. Играл съм шахмат, но не съм така запален по тази игра. Аз съм по риболова така. Той е спорт, мене ме. И те си ходят и двата спорта. Спокойни, отстранени от глъчката, от суматохата. Да, вярно е, той нещо. Ма нещо шаха няма така привлича. Няма движение, няма така динамика. И понеже казахте, че сте от Карнобат, какво става с шахматните клубове там в региона? Има ли деца, които да се има, съвърят? Има шах клубове, минавам и заминавам покрай тях, гледам ги, че хора така насядали и не мога да ви кажа нищо по този въпрос, но има. Mm-hmm, mm-hmm. А бихте мога ли да проверя как стои въпроса и да ви кажа. А бихте ли записали ваше дете или внук на шахмат и какви качества мислите, че ще придобие от това? Ами аз лично съм чувал, че тези, които играят шахмат, те най-малко така полудявали в последствие. Нямало такъв процес при тях. Възможно, още повече преди минути коментирахме с госта в предаването Петромир Панайотов за това, че неправителствени организации в България дори ползват шахмата като средство за подобряване на психиката на пациентите си. Да. Така е, вярно е това нещо. Аз съм напълно съгласен, но ако аз по една или друга причина не успях да се оженя и нямам нито жена, нито деца, но ако моето дете има такива наклонности, ако забележа в него, нали, ако имам де, забележа в него, че има нещо такова, че има някакви такива дадености, наклонности с най-голяма така удоволствие, ще да го запиша да играе шахмат. Добре, благодаря ви много за това обаждане. Разбрахме, че вие самия не играете интензивно, но пък предпочитате вашите близки да имат отношение към шахмата като един интелектуален спорт. Благодаря ви за участието, а ние продължаваме да си говорим с шахматния съдия Петромир Панайотов за шахмата и за успешните ходове на дъската извън нея. Всъщност, кой е най-успешният ход в шахмата? Това, че стана съдия или това, че преди това си бил и състезател и лесно ви се случи този преход? Съдя станах по стечение на обстоятелствата. Някой трябваше да бъде в Шумен, да поеме щафетата от старите кадри. Това като избора, кой да е вратар на футболното поле ли, или по различен начин? За другото, аз до 7 клас бях вратар изключително. Значи има и такъв паралел. А като може ще би, говорим да. За футбол, Берое и Лудогорец вече са след 90-те минута. Резултата продължава да бъде, но нездоволително реми 0-0. А всъщност как се запали по шахмата и кога се случи това? В кои години? Относително късно започнах да тренирам шах. На 14 години бях. До тогава играех те наречения махленски вариант на играта. Който започва с два хода от страна на белите и два от страна на черните. И хода там пасан не съществува в играта също. И се играе произволно общо взето. Никой не знае какво върши. Но така се случи, че един ден дойдоха в... Тогава учих в ЕСПУ Василевски. Дойдоха хора и предложиха да се направи отбор за градско отборно първенство. Ти по това време вече ти видял, че вратарското занимание не е за теб. Футбола не ти дава това, от което имаш нужда? Не направих така връзка, но бях запален по шаха така или иначе. И направихме отбор. Имаше борба за първото, кой да седне на първа дъска. Тя беше доста жестока. Бяхме се събрали след училище в те наречената пионерска стая или по-сегашному стая. И там аз извоювах правото да представям нашето училище на първа дъска, при което, когато се отидахме в тогавашния шах клуб, за един ден беше цялото състезание отборно, моят резултат беше една победа и 6 загуби. И се пак достойно разписал си се. Аз след така бях отишъл като играч на втора или на трета дъска, че те излъжа за Шуменски университет в Русе, когато Дидо Димитров ни е заведе, но там боя не беше по-малък. Имах 2 победи и 4 или 6 загуби. Да не те излъжа, но явно има школи и школи и явно наистина уменията на децата се развиват. Нямах представа, че шаха се изучава въобще. Това е някаква игра за мен. Така си мислех тогава. Така си мислят и много деца, преди да почват наистина се занимават с шах по-научному. А и си променят доста качеството на игра. Аз в един такъв свободен отворен турнир бях ремизирал с едно хлапе, може би трети, четвърти клас. Да, много бързо прогресират по принцип тези, които са, после занимават по
упорито, но тогава просто този резултат 1 на 6 не че беше някакво потресаващо откровение за мен, но още следващия ден, понеделник, отидох в клуба и се записах. Загубите са те мотивирали, така ли е в живота? Всяка загуба води ли те към мислене, към по-добри решения, към анализ? Към преоценка на ситуацията и търсене на някакви нови варианти, те да се каже. Кои са най-веселите и най-интригуващите неща, които си видял, било то като участник на шахматната дъска, като участник в турнири или като съдия в своята практика? Шахматният живот е много разнообразен, е много жив, те да се каже, много игрив. И трябва да сте вътре в тази среда, за да разберете с какво става въпрос. Шахматистите са една все пак затворена общност до някъде и хората, които гледат отстрани, както последния слушател, не може да разберат защо само едно стояни пред една дъска може да носи такова удовлетворение у хората. Въпреки че има доста вицове за намеси отстрани от страна на неразбирачи към шахматисти, примерно правилото за шахматната игра, че един кибик има право 3 пъти да мести и 6 пъти да се обади в рамките на една партия и други подобни правила, сигурно взети от реалния опит. От реалния задължително това е част от клубната култура, те наречените кибици, т.е. любители, които наблюдават отстрани играта. Между другото, кибик е, може би, официален термин, защото се среща и по сайтовете игралните. Да, не знам точно откъде е произлиза, но много има среща са, по принципи, в интернет. А как се изгражда и тази шахматна култура? Не просто да се играе шахмата, да се присъства около големите състезания, да се анализира без да се пречи на играчите, които играят. Това че ли изисква също доста познания, така както изисква културно вписване и когато се ходи, да речем, на тенис корта, да не се свирка така както на футболен матч? Има си шахматна етика и тя се усвоява и се спазва от всички. Задължително. С някои малки изключения не са рядко случаите напоследък. Шахматистът каже да се тиснат ръката преди партия. Имаше такъв официален случай на високо ниво. Участие на български шахматист. Да, срещу шорт. Значи, правилно в шорт една среща имаше, която на два пъти шорт беше се подал ръката, но нашия не го... Имаше май подобен случай по поема Кубака между Камник и Топалов преди това пък. Те още даже не се поглеждат, може би, те да се каже. Но това е да се записва, да се пише загуба за такова нещо, според мен е пресилено. Тези нововведения в твърде строги в шахматната етика на организирания спорт са малко прекалени, пресилени. Както, примерно, има правилно за нулев толеранс за закъснение за партията, което между другото е правилно, защото се търси присъствие в излъчване на живо. Тук там ще ти признаем, че едно от щастливите ремета в моя живот беше точно постигнато при такава ситуация. Блиц турнир, 5 минути на човек, мой опонент отсъства в рамките на 3 минути, дойде и за 2 минути успя да ремизира партията с мен. Аз бях щастлив, защото човека беше с по-добро елно от мен. Това случва ли се често на турнири, когато не са от най-висок ранг? Не, всеки си е на мястото, по принцип. Може да закъсне съвсем малко, но това се толерира от съдиите и от всички състезатели, които участват в състезанието, защото е разбираемо всички да не са на място. Даже имало фрапантни случаи да се запише служебна загуба за човек, който не си е бил на масата, когато се обявява начало на кръга. И той, мисля, че български гросмайстор беше потърпевшия. Малко преди да обявят началото на кръга, той става и отива на съдийската маса да се поиска химикал. Доколкото знам аз, може да бъркам. И за това той е бил наказан реално. И понеже секторният съдия го вижда, че не е на местото си при обявяването на начало на кръга и му пише служебна загуба. А как се постъпва, когато, да речем, двамата шахматисти са до туалетна в момента на старт на партията? Губи ли белия, защото е първи на ход, или се изчаква, докато пристигне някой от двамата? Не, тези неща трябва да се решават на място от съдиите и те по правилник са задължени да спазват духа на правилник. Тоест да действат творчески
в най-добър интерес на състезанието и на все пак състезателите и състезанието са по-важни от самите съди. Нали? Те не може с ние шахматни средства да влияят до такава степен. Както чухте от Петомир Панелтов, дори в шахмата са важни съдиите, какво да кажем за спорт като футбола, в който Берое успя да завърши 0-0 срещу Лудогорец, а Лудогорец цяло в това по време играха с човек по-малко след изгонването на Дяков. Финалният резултат от матча е 0-0. Продължава предаването събота вечер с този път в компанията на водещи Антони Димов и на шахматния съдия Петромир Панайотов. Преди секунди извън ефир коментирахме, че какви ли не неща стават по турнирите. Ти сподели от твоя опит, че имало случай дори с размяна на маси. Как се стига до така една ситуация и то в важен турнир? Турнира беше организиран от нашия клуб Шумен 2005. Стана преди година, две мисля, че след началото на кръга, в дебюта, когато се изиграят няколко хода, може би 5 минути след началото на кръга, някои от състезателите стават, разхождат се, гледат другите партии, имат достатъчно време да го направят. И така се случи, че един от състезателите става и отива до туалетна, а другия става и се разхожда. И те стоят на съседни маси един до друг, физически. И първия състезател се връща и сяда на място на другия състезател, а другия идва и се сяда на него, на човека до него. Разменят се местата и без да разберат. Шахматистите са концентрирани, да, логични хора. В случая много концентрирани, замислени, даже не обърнаха внимание къде сядат. Срещу кого играят, каква е позицията, на кой ход се е всичко друго. Сядат, изграят един ход, записват го и се усещат, че са объркали. Защото на банката стои тяхното име. И явно може и ти да са видяли, но аз бях жив свидетел, точно пред мен се случи това нещо и беше известен конфуз, но не е нищо, което да е непоправимо. Немалко фалове случват с шахматните часовници, особено когато даден играч не е свикнал да играе с часовник и пропуска да натисне от своята страна часовника, така че да тече времето на опонента. Какво се прави в тези случаи? Отговорността с боравенето на техниката е изцяло върху състезателите. Малко са тези състезатели, които не могат да боравят с техниката. Ето всъщност има само един бутон, който се натиска, но... Въпреки това е навик, който се възпитава с игра. Ако някой не може да играе с часовник, явно и няма добра практика. Имал съм такива случаи. Или му е липсвал часовник. В България май е доста трудно да се намери часовник. Преди 4-5 години направих един опит да се намеря в Шумен. В спортните магазини ме гледаха на кръв, като им обясня, че си търса шахматен часовник. Повечето не знаеха за какво и да реч. Защо така трудно може да се стигне до шахматен часовник? Това е грешка на шахматната общност ли е? Или... Трудно се стига и до шахматна литература, ако става въпрос. Ако някой не е специалист търси. Както все пак казах, в интернет има доста деца. Ние сме се затворили на общност и всеки има канали, по които може да се снабди. За съжаление, това е в момента. Няма общо достъпни материално осигуряване, не е чак толкова общо достъпно. Аз стигнах до парадокса да си поръчам шахматен часовник от Тайван или Тайланд, който за 2 месеца пристигна. И това е фрапиращо. Все пак трябва да попиташ на друго място. Нали? В България в момента има възможност да си закупи шахматни часовник. Има богат избор на електронни магазини, да, български. Ще бъде така. Да. Преди минути с теб коментирахме и това, че Веселин Топалов се класира напред за втория кръг на турнира за Световната купа по шахмат в Баку. Чухме го и в новините на БНР, а пък другия български гросмайстор Иван Чепаринов загуби в първия кръг и отпадна. Да. В същия момент обаче има пък и слушател на телефонната линия. Нека да го чуем. Здравейте, как се казвате и какво мислите за темата ни днес, за успешните ходове в шахмата и извън него? Здравейте, господин Водещ. Здравейте. Поздравявам и вашия гост. Още повече, като разбрах, че е учил в ЕСПО Василолевски, а пък аз съм първият випуск на това училище. Съжалявам, дядо ми не можа да ме научи да играе шах. Мъжа ми пък играеше много добре табла, но и това не прихванах. Но така и не, че сама се научих да играя судоку. И понеже там по същия начин се мълчи и се правят сметки... Какво да се напише празното пространство, така че аз си въобразявам, че играйки судоко, все едно, че играе шах. Искам да кажа на господин Панайотов, че съм виждала шахматисти да идват в училищата и да играят с ученици.
За мен това е един много хубав почин и ако може по-често да го правят, за да запалят младите хора по тази много така интелигентна игра. Ами да дадем думата тогава в този разговор и на Петромир Панайотов. Имате ли време шахматистите да посещавате децата и бихте ли го направили в твоето училище? Сега е началото на учебната година и ние планираме да правим нещо подобно. Преди 10 години, когато основавахме клуба Шумен 2005, сега сме 2015 година, направихме една доста мащабна кампания и посетихме всичките, мисля, че са 11 училища, средни и начални в Шумен, специално в града. Изнесохме сеанси на над 600 деца, мисля, че беше. Беше една доста масова кампания. Това като групов сеанс с идеята да направите рекорд ли беше или не? Не, идеята не е за рекорд, просто да се зашуми около шаха. То тогава нямаше и чак толкова нужда, защото 2005 година Топало стана световен шампион. Спомням си, че това беше голям фурор. Аз някои от партиите гледах в интернет кафета извън дома ми, където интернет доставчика ми пък ми беше направил голяма мизерия и нямах достъп до интернет, но тогава с хора по чата си говорихме, че това е такъв успех, съвсем сравним с този 94-та година. Футболистите ни дори по-голям и че може би е редно да излезем на улицата и си крещим в 4 часа сутринта, но уви шахматът май не привлича толкова ентусиазъра на публика, колкото футбола, да речем. Нормално има защо, но тогава извън средите шахматните, това наистина само за Топало се знаеше, но беше станало нещо друго много значимо. Ние владеехме всички световни титли в шаха по то време. Включително за сеньори. За сеньори, за кореспондентни играчи. И за жени Антуанета Стефанова също беше. Също. Да, и мисля, че за незрящи има. Не съм много сигурен, може да бъркам. Но пак да. Е била българска. Да, и беше уникално постижение. Всичките титли бяха в наше притежание в този момент. Сещам се, че много се дразнаха рускоговорящите общности в този период. Те са много честолюбиви. Да, оказва се, че не само езика им е от братята Кирил и Методий, но и играта, в която се смятат за най-силни, се оказва добре овладяна от българите. Всъщност тези 10-15 години ли са най-успешните за българския шахмат и можем ли да се надяваме, че в скоро време някой ще стигне до успехите на Антуанета Стефанова, Веселин Топалов? Може да се каже, че 2005-та се браха плодовете на десетилетия труд на шахматните педагози от края на социализма най-вече, защото Топалов е все пак възпитаник на старата школа. Преди да, ние имаме един такъв въпрос, понеже близък познат пък ми твърди, че селото, от което е Веселин Топалов, всъщност е по-близко до Разград или до Русе. Той е русенец ли или разграчанин? Как трябва да го тълкуваме? Не мога да коментирам. Това никога няма чак такова значение. Но той първите си уроци придобива, нали, получава в Русе, доколкото знам от местния педагог Синабов, мисля, че се казваше. И после се продължава по пътя доста устойчиво. А това, че имаме толкова успешни шахматисти в шахматния елит, да споменем и Кирил Георгиев, който преди Топалов също присъства интензивно в топ 10 на шахмата. Кирил Георгиев, гросмайстър Спасов също. Това помага ли те на... са били шампиони до 20 години на шахмата световни. И на интереса на децата към шахматните клубове и към шаха? Успешните професионалисти винаги предават тежест на спорта, който се практикува, така или иначе. Но това, което тогава се постигна, както казах, беше резултат от труда на предишните педагози. Сега наново се залага доста върху новото поколение. Примерно Цветан Стоянов на Шумя напоследък, преди две години, три близо. При децата, има доста, какво възда се този състезател? Той е до 12 години в момента играе, мисля, че. Значи след 8-10 години можем да очакваме. Тази година Светлен Иванов на 7 години почна да печели международни турнири, доста престижни награди спечели. Нургил Салимова също при момичетата доста успехи. Въобще при младите шахматисти има доста прогрес по принцип като представяне и като масовост. Преди години нямаше такава масовост
примерно преди 10 годишни, те сега и вече, ако отидете на едно държавно първенство, залите са малки. Това е в полза на шахмата и в развитието му. Разбира се. А къде по-лесно се прогресира, в женския или в мъжкия шахмат и защо са разделени като че ли двата шахмата, въпреки че имаме случая с сестрите Полгар. Юдит Полгар играе при мъжете и то успешно. Те доказват общо взето тенденцията. Все пак жените по-малко ги привлича тази игра. Така или иначе, това е обективен факт, който няма как да се отрече. Но много състезания могат да се организират независимо от... Да не се разделят състезателите по пол. Дори по възраст. Участва често състезания и за мъже, без никакъв проблем. Юдит Полгар играеше при мъжете. Нямаше смисъл при жените да играе, нали, още взето. Но женският шах в никакъв случай не е по-слаб, разбира се. Казваме го, за да не обидим дамите, които не слушат. Не, просто и така. Жените не са по-малко слаби шахматистки, така или иначе. Може би можем да направим и паралел с женския футбол, който е по-техничен в момента, отколкото мъжкия, който пък залага повече на тактика и на защита често. Като изключим отбора на Барселона, който си играе доволно атакуващо. Често правят сравнение между водещите шахматисти и футболните тактики и клубове, които можем да открием. Така Топалов само приличи играта си в едно интервю на Барселона, ако не се лъжа. Как гледаш на едни такива сравнения? Помагат ли на публиката да разбира по-добре шахмат? Всичко, което се използва, нали, за да се обясни по-добре, е добре дошло. Аз затова за първи път чувам за тези сравнения, но не е изключено. Аз съм чувал сравнение и с музиката. Всеки от шахматистите, световни шампиони, са ги сравнявали с отделни композитори. Примерно Ботвеник с Бах, Тал с Моцарт или нещо подобно. Там имаше доста точни паралели между стиловите музика и стиловите игра на отделните шахматисти. И като заговори за музика, ти лично каква музика си пускаш, когато играеш шах, и помага ли ти слушането на музика, докато играеш шах като състезател, не като съдия? Те не са задължително свързани по този начин, но музиката отнема доста голяма част от времето също. Даже се занимавам и съвсем любителски с композиция, за лично удовлетворение. Няма нещо, което мога да представя пред грамотни слушатели, да речем. В какъв жар и какво ти носи удоволствие да слушаш, особено продукто играеш шар? Всякаква музика, класическа, модерна, но не поп. И още по-малко поп-фолк, най-вероятно. Аз не съм срещал шахматист, който да слуша тази стилистика, която избягаме. Няма как да се случи. Просто при мен е специално. Но страшно разнообразни музикални стилове ме привличат. В принцип, може да слушам почти всичко. И се старая да откривам нови изпълнители, които се заслужават слушането. Така както и се търсят нови ходове и нови изненади в хода на партията. Винаги. А сега се обърнем и към нашите слушатели и да ги поканим да ни звънят на телефон 054-855-145 и на телефон 054-855-155, за да си поговорим за успешните ходове в шахматната игра и извън нея. Събота вечер. Събота вечер. Уважаеми дами и господа, продължаваме да говорим с госта в предаването Петромир Панайотов за успешните ходове в шахмата и извън него. Но сега поговорихме доста за тази игра, очертахме историята и настоящето на шахмата, но май така и не споменахме колко вида шахмат се играе в настоящето. Знаем, че има блици, шахмат с класическа контрола от по 2 часа на човек, но какви други видове шахмат има към момента? В момента са 3 вида контроли. Класическата е най-дълга и по определение, по правилник е над 1 час за обмислене на ходовете за всеки състезател. Има и по-къси контроли. Блицът, т.е. светкавичната игра, в момента е под 10 минути на състезател, се води блиц контролата, а от 10 до под 1 час на състезател е ускорен шах. В този смисъл двата контрапункта на шаха са блица и класическия шахмат, такъв какъвто го познаваме от играта на големите шахматисти. Да, по-късите контроли навлязаха скоро,
относително скоро, преди 20-30 години, отначало не без съпротива от шахматния елит. Защото те дават възможност за повече грешки, за недообмисляне, за възможност непрофесионалисти да се намесят на техните форми. Значи, по-късите контроли, специално блица, ако се върнем назад към аналогията с музикалните стилове, примерно, блица може да го сравним с джаза. При джаза има импровизация. Блица е същото нещо, но един джаз музикант не може да импровизира без да знае основните закони на музиката. Как се гради тази импровизация, по какъв начин да подходи той. Трябва да има някакви предварително заложени умения у него, за да може плавно и без замислене да ги направи тези инвенции. Може би и затова шахматистите, които са свикнали да играят с класическа контрола, понякога са добри блицьори, а пък рядко хората, които играят само блиц, са добри при голяма контрола. Значи, повечето хора, които се наричат шахматисти, играят всякакви контроли, така или иначе. Естествено, при всеки шахматист има афинитет към една или друг вид контрола, но блица специално демонстрира точно това рефлекторно мислене, те заложби, които той ги има, този шахматист, изградени през годините. Знанието на дебюта, техниката на разиграване на различни позиции, намирането на бързо намиране на точния план. А доколко и играта на блиц всъщност идва, за да отърве шахматистите от некоректната практика да се използват и компютри? Защото там времето е малко и като че ли не остава време за транслация, особено ако говорим за компютърен шах, такъв какъвто често играем онлайн в дадени сайтове. Значи, когато се предава на живо специално някакъв турнир, доколкото знам, има вкарано предварително 5-минутно закъснение от реално протичащите партии с известна такава цел. Компютърната помощ, борбата с нея е на всички фронтове, по принцип. Сега особено е злободневен този проблем. Даже от юли 2014, когато беше приет нов вариант на правилника на играта, там доста подробно са разписани мерките, с които ще се борят официалните лица. И като че ли най-лесната мярка е времето, защото с ограничен времеви лимит, едва ли някой би се разходил 12 пъти до туалетната, за да провери първата линия на хода, който следва? Не, значи различните по-късти контроли не са вверени с цел борба с те наречения чит. Но водят това след себе си. Да, това водят, но по принцип на тях все още се гледа малко по-лековато. Въпреки че от началото на 2012 година се въведоха отделни ранг листи и за тези контроли. Т.е. сега един шахматист професионален би имал различни коефициенти за силата му в различните три вида контроли. А как се мери всъщност селото? Този въпрос не сме си задали. Може би по-неспециализираните ни слушатели ще им бъде интересно, защото всички знаем, че елото е коефициент, който определя силата на даден играч, но малцина знаят пък как точно се формира то. Значи, това е статистически проблем, така или иначе. Но меренето преди 50-60 години, начинът за измерване на силата е открит и разработен. Тая система за мерене на силата на шахматистите е разработен от един унгарски професор, мисля, че по математика. Отново връзка между математиката и шахмата открихме. Който се казва Арпад Ело. Малко странно звучи в нашите общества име. Но, примерно, може да направим следната връзка с, да речем, разпределението на височината у произволно избрана група от хора. Ако ги измерим по височина, ще видим, че един ще е висок 1,80, и другия ще е висок 1,60, 1,70. Като направим една огромна база от данни, примерно 1000 или 10 000 човека, и изследваме тези числа, се оказва, че те са разпределени по тъй нареченото нормално разпределение. Всеки статистик може да обясни доста подробно и математик какво представлява това нещо. Оказва се, че нормалното разпределение се среща доста често
насякъде в природата. Примерно, нормалното разпределение описва и разпределението на коефициента на интелигентност, произволно избрана група от хора. И следователно е очаквано силата на шахматистите да бъдат по същия начин. Сега обаче проблема е, че ако мерим, да речем, ръст, имаме метър. Или ако мерим коефициент на интелигентност, имаме съответните тестове. Да. Обаче как да измерим силата на състезателите? Няма с какъв метър. Освен в реалната партия и турнир. Да, и затова ЕЛО се е сетил да използва, да разработва тази методика, която обработва точно резултатите от турнирите, от турнирния опит на всички шахматисти. Това е техните постижения, които са колко загуби, победи и равни партии са завършили и с кои шахматисти, с каква сила. Всяка среща се обработва отделно, като се взема предвид разликата в силата на шахматистите и се изчислява очакването за трите вида резултат, които могат да се получат. Затова и при среща с много по-силен шахматист, дори ремито носи точки след себе, с които се добавят. Носи. Сега, примерно, ми напомни, че в момента една от наша представителка Нона Мирчева играе в Т-турнира в Кисаровски. Да я похвалим. Що ме споменаш, може би побеждава. Тя направи турнира на живота си още заето, защото тръгна с 4 от 4 точки. 4,5 от 5. Колко кръгова е системата? Сега е 9, за този турнир е 9. 9 кръгова. Утре ще играят последния кръг. Вече има 5,5 от 8, което е доста добър резултат и мисля, че 11-та във времето класиране, а е 71-та в началния тоест с 60 места с дърпана. Да, и в момента е 162 точки дига ЕЛО. Верно ли е, че напоследък в последните десетилетия елото на шахматистите расте? Това свързано ли е с по-големия брой играчи и с повечето състезания? Това е свързано по-скоро с свойствата на системата. Тя има известно явление, което се нарича инфлация на елото, когато прииждат нови шахматисти, тези точки, които влизат, се разпределят по цялата система и в крайна сметка печелят и силните шахматисти, да. Включването на нови играчи. Значи има известни мерки, които може да се вземат и да се вкарат корекции в системата. Даже има разработени варианти на тази ЕЛО система. Примерно аз много се интересувах преди години от една подобна система за мерение на силата на шахматистите, разработена от един американски професор в математика, Гликман. Неговата система, мисля, че се използва от Австрийската шахматна федерация. На какво залага тя? Тя е доста по-елегантно направена, между другото, и има два спомагателни коефициента, които определят основния. Единият... Освен точките, какво друго се бира? Значи точките са както при сегашната ЕЛО система, но единият коефициент е определя ширината на доверителния интервал. Тоест, ако имате примерно ЕЛО 1800 точки, втория коефициент, ако е 100, казва, че с огромна вероятност тази сила влиза между 1700 и 1900 точки. Плюс 100 и минус 100 точки. В този интервал... Да, е най-вероятно да се намира играч. Значи, и при изчисляването след всяка партия, този интервал може да се разширява или да се свива, а ширината на този интервал определя и точките, които се губят или се печелят при дадена среща. И много бързо всеки се намира мястото в така изразената система за оцеляване. А кои са най-престижните турнири в шахмата към този момент? И те единствено по наградния си фонд ли са селектирани или значение има при тях и историята им и участниците през десетилетията? Има традиционни турнири, които вече са натрупали, може да се каже, столетна история. Първият турнир е от 1851 година, организиран от Стаунтон, един от тогаващите много силни шахматисти. На негово име се нарича официалния комплект фигури, с които ФИДЕ провежда състезанията си. Които пък стават чудесни аксесуари после в музеите и къде ли? Да, значи
Специално комплектите, които носят името, нали, одобрение от Саунтон и които и сега се ползват, се считат за най-естетичните и най-красивите и нямат и са много по-добри от други, които конкурентно са измислени, може би. В края на днешното издание на предаването събота вечер с Антони Димов и шахматния съдия Петромир Панайотов се обръщаме отново към успешните ходове. Шахмата е в живота. Докато в шахмата резултатът в играта недвусмислено сочи дали един ход или серия от ходове са успешни, извън дъската като че ли нещата са доста по-сложни и спорни. Има ли си случай, когато дадено решение ти се е струвало добро, а животът те е опровергал, или наопак и пък ситуация, в която смяташ, че си постъпил грешно, а се оказала за добро? Винаги има всичко малко. Човек не може да очаква, т.е. да подходи към живота само с очаквания. Понякога е по-добре да приемеш това, което ти се случва, и да поправиш ти евентуално, ако има такива. В шахмата доста често се случва тремита, така ли е в живота? Там също ли трябва да се играе ва-банк или напротив да се приемат и равните ситуации? Ремито предполага възпитание на някаква обективност в шахматистите. Често има такъв психологически момент по време на партията, когато, поглеждайки назад, някой шахматист види, че е пропуснал възможност да спечели. Това го мотивира да спечели въпреки всичко, при което много често може да прекрачи границата на риска и да загуби. Това много често се случва в средата на играта, в Мителшпила, когато човек недооцени позицията си и опита да я пресили, тогава най-често от печеливш се оказва губещ. Случвало се, дори на мене ми се е случвало от малкото партии, които съм играл, нали, състезателно. Много е особено като въздействие. А вярно ли е, че свърхконцентрацията, която изисква шахмата, води до някъде до изолация на човека, който тренира шах от социалното му обкръжение, може ли шахмата да се окаже заместител на останалия живот? Възможно е. Човек винаги може да прекрачи някаква граница. Затова, примерно, когато младите шахматисти навлизат вече сериозно в играта, отговорност е на тези, които ги обучават, да ги приземяват до някъде и да ги направят така, че тя са адекватни на околната си среда, тя се каже. Едно често... време, като че ли е било по-лесно с режимите, но сега е доста трудно, защото всеки малък шахматист в къщата си има компютър и това може е би така... изкушението да играе онлайн по 10 часа. Мене ми се е случило, между другото, на един от тези сеанси, които давахме, едно от децата ми каза и компютъра играе така. И по време на партията той коментираше ходовете по особен начин и се оказа, че понеже няма откъде да научи шахматна терминология, той се измисли своя. Измислил си своя. Примерно на свърска казваше веришка. И на някои действия казваше по друг начин, от още приятие. И това е нормално, особено за деца, които наистина се занимават. Случило се и в други, по други начини, нали, в други сфери. По този начин, когато изкуствено се привнесе нещо непознато, децата рано или късно намират начин да го назоват и да го овладеят като концепция. А колко часа занимания с шах са полезни за ден или за седмица и отколко пък нагоре вече е опасно или вредно? За здравето, за работата, за социалния живот и за живота, вселената и всичко останало? Да. Препоръчваме на нашите възпитаници всеки дневни занимания, но не в някакви огромни часови рамки. Дори половин час на ден е достатъчно понякога. Това важи ли за женени, за разведени, за неженени мъже и жени? Или? Точно по този начин как да важи. То просто редовните занимания са много по-добри от тези, които са от тези, се каже, от дъжд на вятър. В шахмата май са невъзможни контузиите, за разлика от другите спортове, които са физически. Дали обаче в историята на шахмата няма случай на контузен по време на игра състезател? Чувал ли си за такъв случай? Има си известни психологически контузии, които са нанасени то на доста силни играчи. Примерно стандартният пример, който може да се даде, е мачовете между Фишер и Марк Тайманов и Фишер, мисля, че и Бент Ларсен беше другия, които свършват
6-0 и 6-0. Тоест той, той печели двата мача, един срещу друг играят, 6 партии, 6 ги печели с двамата. При което нанася, особено на Марк Тайванов, доста сериозен психологически удар тогава. Какво са последиците, какво се случва с този шахматист? И това се е случило по времето на Съветския съюз, те, че това е, няма начин да не е повлияло на неговата кариера като шахматист. Може би това, което се е случило с футболистите на Северна Корея, когато заболи... И чак толкова 16. Не, те са на почет шахматистите така или иначе. Трябва нещо много сериозно да направиш, примерно като Корчной, който всички знаем е изгнанник. Напуска Съветския съюз, отива в, мисля, че в Швейцария. И като подхванахме темата за политика и шахмат, вярваш ли, че шахматът ще оцелее като спорт и ще се развива вън от всякакви политически контексти, защото знаем, че и в шахмата съществува едно отделение на изток и запад и въпреки, че изтокът май държи в момента председателското място на Световната шахматна асоциация, все пак западът пък разполага със средства за организиране на комерциални турнири и това доста променя май симетрията. Шахмата е минал през тези политически влияния. Мисля, че надали ще има толкова вече такъв уклон към политическото. Вече на други неща са на преден план, т.е. пълната професионализация на спорта и желанието му да се продаде като завършен продукт на масовия зрител. Това обаче има известен проблем и това е публиката, която трябва задължително да е обучена, за да може да разбере за какво става въпрос. Нали? Когато един непрофесионалист гледа един турнир, нищо няма да може да разбере, няма какво да го привлече като събитие. Да разбираме, че са необходими коментатори, така както ги виждаме примерно в художествената гимнастика или в футбола. Те не само са необходими, те ги има. Примерно преди няколко дни завърши в Сент Луис един топ турнир, който Топалов победи Карлсен май в първия кръг с ужасяваща новинка на седмия ход направи, който изкара извън релси, нали, противника му. Коментатор, официален коментатор, там беше Ясер Сераван, един от доайените на шаха. Вече ти може да се каже, защото той беше в шахматния елит преди, може би, 30-ти на години някъде. Вече, естествено, няма работа там. Но предаванията на такива турнири, особено в класическа контрола, където наистина може да се коментира на дълго и на широко, тъй като по-късти контроли не предполагат. То няма и време, няма време за такова нещо. Да. Но при тези турнири, които едно предаване на живо може да продължи 4, 5, 6 часа дори, това така е организирано, толкова новости се вкарват. Не само на този турнир. Аз бях гледал, примерно, в Катар. В края на миналата година имаше един турнир, доста силен, опен, с огромно количество, те да се каже, гросмайстери, международни майстери. Изключително силен турнир от супер елита. Коментатори бяха два гросмайстери, които коментираха без помощта на компютри, преднамерено. Това е доста по-трудна задача, защото така тестват, освен възможността да четат ходовете на другия и собствена теоретична подготовка. Имаше комични ситуации, в които един не виждаше мат в три хода. След малко пак предложи същата идея и другия му каза, не си ли спомняш, че има мат в три хода и т.н. Но коментарите бяха доста на естествено на ниво, защото това са действащи гросмайстори с практическа сила голяма. Но и шахматните програми все пак доста помагат и при коментарите. И при развитието на играта на дарения шахмати също, за да избягват грешки, които са чести. Значи те обаче са нещо като една интелектуална патера, само да се каже, и доста от сетивата, които трябва да се развият, закърняват при съвременните шахматисти. И разбирането за играта, което трябва да е от човешка гледна точка, се губи до някъде. Почват папагалски да повтарят. Подобен е случая с социалните мрежи, в които намираме приятели, но пък не винаги те са до толкова реални, колкото приятелите в истинския живот. Благодаря ти за това участие в предаването на Радио Шумен. Аз благодаря за поканата.
Уважаеми дами и господа, това беше всичко от нас и от предаването събота вечер с водещият Антони Димов, гостът в предаването Петромир Панайотов и музикалният редактор Бояна Петрова. Се разделяме в този формат с вас. Останете с програмата на Радио Шумен и бъдете щастливи.